Places Cases отседна в Арт Хотел Загреб. Хотелът е впечатляващ в много отношения. Посетихме го по време на коледните празници. Хотелът беше организирал собствен коледен базар на покрива на Скайбара. Това, което прави преживяването уникално в Арт Хотел, е съчетанието между лукс и изкуство. Атмосферата както вътре, така и вън от хотела е уникална. За нея допринасят всички малки детайли и мащабни акценти, за които дизайнерите на хотела са се погрижили. От глинени съдове до огромни платна с модерно изкуство привличат любопитния поглед на всеки посетител. Стаите на хотела не са огромни, но са много комфортни и уютни. Комплиментите бяха точно по вкуса ни. Любимата ни марка кафе и еспресо машина, чай, вода. Интериора на хотела умело съчетава модерно и ретро. От управление на щорите от конзола до малък радиоапарат на нощното шкафче. Хотела разполага с малка спа зона с фитнес и басейн. Към всяка стая са предвидени халати и чехли. Закуската в хотела е 10 от 10. Бюфета предлага изобилие от вкусни салати, сирена, колбаси, пресни и също така сушени плодове. Огромно разнообразие от десерти. Топли круасани и много вкусен хляб. И сякаш това не стига, ами от меню можеш да си поръчаш всякакви форми на яйца и топли напитки. В случай, че искаш да прочетеш повече за хотел Арт Хотел в Загреб, те каня да посетиш моя блог за пътеписи, ревюта и оценки placescases.com.